И младежкият дом град Пазарджик е решил да те награди теб в името на клуб Естрада за дългогодишната ти дейност в името на цялото изкуство, което правите. Всеки се старае, когато работиш, да направиш най-доброто, да го покажеш това добро. Това ни прави достижими към нашето желание да се докажем и да бъдем успешни на сцената. Може да се занимава човек с музика, защото тези моменти, освен на труда, че ти носи удовлетворение, че ти си получил нещо, и радостта на децата, че са успяли и са представили както трябва. Децата са отдадени, тези, които наистина искат да се занимават с това, а други, които не искат, пък идваха просто защото средата беше близка до тяхните желания, с приятелството, с атмосферата. Аз се радвам, че пък при нас винаги сме се връщали от конкурси с награди. От клуб Естрада сме подготвили една сбита програма, където съм се постарала всяко едно от децата да бъде солист, да покаже своите възможности. Обсъдихме, че ще пеем любими песни. Аз имам много специални гости и Лазар Вълчев, Емил Петров, Кристиян Костов, финалист от X-Factor, който ще вземе щафетата и ще продължи нататъка до края на концерта. Пожелавам си много дразновение, което все още го имам, да продължа да си работя с децата. Безкрайно ги обичам, те ми зареждат с много емоции, от тях научавам много. Горда съм с децата, които са минали през този клуб. С всеки един се гордея и ги обичам безкрайно.